здравейте, аз съм Трифон Иванов, а това са... Туньо, чао приятелю, идваш ми прекалено ретро. Стига с този анимационен досадник. Аз съм Виктор, а това са най-интересните и гледани видеоклипове в YouTube от тази седмица. Чупкаве, нали ти казах нещо? Вълдушевени от паркирането на дамата, която заснех миналата седмица, наши зрители ни изпратиха клип на друга българска шофьорка. Българска шофьорка в неравностойна битка с бариера. Enjoy, приятно гледане! Ало, мило! Абе, малко ожулих колата. А, не е голям проблем, спокойно. А, не, този път не е бариерата в мола. Я погледнете видеото пак. Преди две седмици и вдясно имаше бариера. Имаше. Преди нашата героиня да се изяви и там. Забележете пак с какво отработено движение изкривява бариерата. Май не е за първи път. Предлагам другия път с дрифт да го направи. Но имайте предвид, понякога дрифта не е просто игра. Това вече го знае и руският ни репортер от следващото видео. Вижте как BMW-то захожда зад него като някаква акула хищник. И вземи, гадна работа. Гадна, колко да е гадна. Целият екип гледахме този клип поне 20 пъти и стигнахме до един извод. 50 на 50, фейк или истина? Спокойно, жив съм, нищо ни няма. 10 милиона гледания за 2 месеца. Какъв е този клип, сигурно вече се чудите. Как да събудиш 3 годишното си дете на задната седалка? Гледайте! Добре, че не му пуснаха Пого или някой мазан гнусен кичек. Ехо, Туньо, айде моето момче, айде, поле за изява. Намери си поле за изява, също като героя от следващото ни видео. Събрал 3 милиона гледания за една седмица. До тук добре, гледали сме го по Discovery, подобни случаи на рачешка инвазия, безброй. Защо обаче избрахме точно този клип? Жокер! Вижте фейсбука на някой произволен свой приятел. Има снимка с някоя хубаво гадже, снимка с някоя хубава маска, снимка с класната, снимка с приятели, снимка с картонен герой Супермен, снимка с Бойко Борисов. Що да няма снимка и с рак? Оп! Който си го проси, си го намира. Двоен нокаут, как се нацепиха само. А? Питам аз, кой сега печели? Единия държи дига ръце, падайки. Лошото е, че понякога и който не си го търси, пак си го набира. Ето това е находка. 500 000 гледания, само за 3 дни. И тази седмица ще ви пуснем една поучителна ситуация на пътя. Какви изводи си извадихме? Дори да имате перфектна настилка, хубава кола, подходящи атмосферни условия, едно пукане на гумата може да бъде фатално. Екипа на DigitalBG ви моли, карайте със съобразена скорост. И моля за вашите аплодисменти и за победителя в това надбягване. Е, не с лошо, но че е било ли така? Усмихната плюшена кукла. Милото! А този генерал, Аладин, поне на него прилича да е. Значи, точно малко ще го набие. Знаете ли? Костюма се крие 14 годишно момиченце. А знаете ли още нещо? Имаме малко ексклюзивно инфо! Махерин Макиси бил много наплашен като дете. От злите 14 годишни момиченца от съседния клас. Малкият Макиси се плаше от чудовищни играчки.
и зловещи анимационни герои. Ей, пони! Вземи свали тези очила, защото Макхиси ще вземе се разплаче и сплашени да те набие. Браво! Е, това е друга работа. Вижте какви хуй. Мили невинни очи има. Стига толкова смях и за тази седмица. Да оставим малко и за другата. Ако искате в нея да се появи вашият клип, можете да ни го изпратите на познатия имейл. Междувременно можете да ни лайквате във Facebook, Twitter или да гледате повторенията ни в канала ни в YouTube. До свидания и до нових встреч! Аз съм Виктор, а това са най-интересните интересни... Спокойно, жив съм, нищо ми няма. Няма. Махиедин Макиси. Махиедин Макиси.